Господин Председател, госпожо Министър! Аз категорично възразявам, господин Кирилов, да плашите депутатите, които имаме съображение. Много добре знаем в този бранш инвеститорите, хотелиерите, които инвестират, които правят реклама на България, говорете с министъра, които настаняват хората. И много добре знаем това, което и чухме, това, което сподели господин Симеонов. В момента, ако спрямо всички членове на парламента, които бяха против, господин председател, вие сте длъжни да дадете защита, защото ако върху тези хора се случи натиск или нещо друго чрезвичайно, считайте го, че това е било тук заявено от член на парламента на управляващата коалиция. Не го схванах по този начин, уважаема госпожо Янкова.